имам бланширан карфиол. Ще прекача няколко кадъра как съм го бланширала, нищо специално. Просто поставям в вряла вода подсолена за 5-6 минутки и след това веднага слагам в студена, за да се прекъсне готвенето. Така, продължаваме. Нужни са ни следните съставки. Тук имаме 50 грама брашно, 50 грама нишесте, една лъжичка сол, една лъжичка чесън на прах, една лъжичка черен пипер и 2 лъжички червен пипер, 150 мл вода, 200 грама натрошен корнфлейкс. Вие можете да използвате каквото желаете като панировка. Можете и с обикновена галета. Поне така казаха. Нямам никаква идея. Заедно ще пробваме тази рецепта. Хайде, започваме. Само ми се иска да добавя и какво ще приготвим и като сос. За него ще са ни необходими горчица, мед и скелитка чесън съм сложила тук върху тази хартийка, а медът е от дядо ми. Дядо ми е страхотен пчелар и трябва да ви кажа, че по-вкусен мед и по-истински мед от този за 33 години аз не съм яла. Прекрасен е. Не, че си е наш, не, че са си нашите работливи пчелички, но прекрасен, наистина. Така, взела съм си една купичка, в която ще направя сместа, в която ще оваляме ето тези карфиолчета. Направила съм ги долу-горе в ето такъв размер. Естествено, някои са по-малки, някои са по-големи, каквото такова. Сега, слагаме си брашното, слагаме си нишестето и сухите подправки и бъркаме. Така, след като разбъркахме, почват да ви се киха и слагаме вече водата. Мен обаче ми се вижда сякаш една идейка по редичко ли? Сякаш. Добре. Нека да приемем, че така трябва да изглежда. Тази рецепта я пробваме сега с вас заедно. До сега не съм я правила. Много ми беше интересна, тъй като ние вкъщи обичаме карфиол, обичаме паниран карфиол, но някакси не искам да пържа вкъщи такива неща и като цяло не ми е приятно. Искам да е нещо за фурна, така че това нещо ще видим. Ако се получи, идеално. Сега, по принцип се чудя дали да топвам едно по едно карфиолчетата или директно всичките да ги изсипя в сместа, да разбъркам едно хубаво. Как ли ще стане? Или по няколко поне, защото така едно по едно. Подготвила съм си и ръкавички. Подготвих си през това време и тавичка, в която съм сложила и хартия за печене. Всъщност няма да е зле да си загреем и фурната през това време. Включвам я на 200 градуса горе-долу. И действаме. Малко да си припомня работните времена. Ако някой от вас не знае, то не някой, а то откъде да знаете повечето. Аз съм дентален асистент и ежедневието ми минава в ръкавици. И сега покрай майчинството
Липсва ми работата, не мога да си изкривя душата. И това е единствения момент, в който си припомням. Поне малко. Шегата на страна. Сега, нека да опитаме първо какво ще стане, защото и за мен е нещо ново. Примерно ето така. И да потопим тук. Така. Или как? Така ли трябва да се случат нещата? Сигурно така трябва да стане. Но това е страшна играчка, хора. Ето. И поставям. Знаете ли, аз ще направя тази схема с изсипването. Само секунда. Да си забърша ръкавичката. Защото да. Просто иначе... Опа! Да. Ето тук, отдолу. Сега, не знам как да ви го завъртя. Погледнете в какво съм изцедила карфиола. Тук има дупчици. И следователно, ето тук отдолу все още се е събрала вода. И току-що, когато наклоних да ги изсипя, и от тези дупчици се изсипа вода вътре в сместа ми. Така. Сега. Ето. Рисковете на живото предаване. Сега. Тук ще сложа още малко брашно. И за съжаление тук ще действаме на око. Но пък, честно казано, на мен никога почти не ми се получават някакво ястие, когато го готвя по рецепта. Винаги трябва да има малко. Така. Примерно. Някак си ми се получават повече, когато ми е някаква моя си измислена щуротия или пропорциите нещо ги попроменя малко. Поне аз такова впечатление имам относно своето готвене. Сега знаете ли какво интересно нещо ми дойде? Мисля половината от карфиола да го направя по този начин с корнфлейкс отгоре, а другата половина мисля да овалвам всяко карфиолче в пармезан. Аз всъщност имам... какво имам? Трябва да погледна. Ще видим какво ще стане. Еми да, ето аз сега не направихме тази консистенция, която беше преди малко със сигурност. Направих го малко по-гъсто, защото и без това на мен малко не ми се нравеше толкова да е течно. Нямам идея дали съм направила добре или зле. В крайна сметка за пръв път я правя тази рецепта. И реших просто да ви снимам и на вас. Така че това в момента е изцяло пробна работа. А пък, чай сега пак да не изсипем аз. Така че в момента пробваме и считам, че можем да надграждаме върху това, което се получи сега. Вече, дали по-гъсто, по-течно, по-солено, не знам, ще видим. Наистина мисля да го караме на усет. Мисля, че трябва да се получи нещо вкусно, да знам. Внимателно разбърквам, защото карфиола ми е бланширан. И другото, в рецептата не е дадено да се прави с бланширан карфиол, а с пресен. Но аз все пак реших да си го бланширам така, както аз си знам.
За всеки случай, дето има една приказка. Между другото, сосчето дойде тъмън. Сосчето силно казано. Да. Маринадата. Хайде да сме по-точни. Добре, аз няма да е зле да проверя наистина дали имам пармезан, защото така дойде ми тая идея, ама не съм убедена. Имам ето това, ето така ще го покажа, ето това Grana Padano. Не знам дали фокусира. Надявам се да ми свърши работа. Нямам идея. Ще видим. И се започва голямото мазане. Взимам си... Направо е така, ще си го взема и тук. По няколко, ако ги взимам, мисля, че ще стане по-бързичко работата. И така ще ги направим всичките, колкото съм решила да бъдат с корнфлейкс. А за останалите ще се включа отново. Импровизацията е следната. В същата чинийка, която ползвах за корнфлейкса, сложих 60 грама галета и 60 грама Grana Padano. Ето по този начин. Хабер какво ще се случи. Ще видим. Мисля, че е много това 60 грама. Изтисквам тук, така изтисквам силно казано, просто взимам на лъжичката няколко, прихващам и обръщам. И ги нареждам. Между другото имам чувство, че те ще станат по-добре. Не знам защо имам такова чувство, просто чувство. А тази галета, предполагам, че няма да си я хвърля естествено, каквото ми остане от тази панировка. Просто ще си я заделя и скоро ще направя отново. Надявам се да стане вкусно, естествено, за да направя скоро отново. Да не е разочароваща тая рецепта. Малко си става мазаляк, сега няма да ви лъжа. Посипвам си ги така с лъжичката и после си ги подреждам. Обаче може да се наложи малко да си ги избия, защото тавичката ми няма да стигне. Въпреки че е голяма, страшни техники тук ползвам за изцеждане на излишното сосче, но каквото такова. Хартия. Когато готвя, имам чувството, че я ям тая хартия. Толкова много хартия използвам, за съжаление. Но не понасям мръсотията по ръцете, както виждате, с ръкавици гледам да върша каквото мога. Так и все пак е някакси една идея по-хигиенично с ръкавици да се вършат този тип дейности в кухнята. Това е сместа, която ми остана. Тук има някакви доста малки парченца, за които няма смисъл да се борим. Това ми остана от тази втората панировка, която направих. Първата е тотал смисъл. Поне за мен. Ще видим и на вкус как е, но от нея да съм използвала, от тези 200 грама за дадените, съм използвала някъде около 50 грама. Примерно. Другите ги вдигнах и най-вероятно ще ги използвам за някоя друга панировка. Така. Тук, както виждате, има едни малки парченца, които са или малки кърфилчета, които вече не ги виждам, че са малки кърфилчета. Или е просто от тази смес. Тук, когато се смеси, така се получава, много добре знаете. Така че тук загубата не е много голяма. На първо четене е примерно
Казвам ви го от гледна точка на това, че съм задала 60 грама галета и 60 грама грана падано. Евентуално можете да намалите до 50. Не знам. Преценете си. Това е. Ето така изглеждат наредени в тавичката. Малко са така наредени, но накрая просто ги сджипквах където успявах. И тук там има доста малки парченца, които просто ме водиха. Бих ви дала съвет, ако я пробвате тази рецепта, отбягвайте да правите чак толкова малки парченца. Правете си ги малко по-големи. А особено ако бланширате както аз съм бланширала, тогава вече пък въобще няма какво да се тревожите, че примерно ще ви остане суров карфиола или там каквото и да е било. Тогава вече директно си действайте смело. Слагам във фурната на 200 градуса за 30-40 минутки, според зависи от фурната, до готовност. Това е. Докато ми се пече карфиола, аз мисля да си направя сосчето, за което, както казах, ще са ни необходими само мед, горчица и една скелетка чесън. Слагам си примерно 3-4, не знам, според зависи. 3 пълни лъжици мед. 4-5 лъжички горчица. Бъркам. Слагам си и една скелетка чесънче в пресичка. Абсолютно готово сосче. Ето по този начин изглеждат и готовите карфиолчета. Тези тук са с корнфлейкс, а тези тук са по моята приломица. Да. Сега ще ги тестваме и ще видим как е. Време е да видим колко са хрупкави.